и просто сърцето ми е изпълнено с благодат. Слава Богу. Брат, някой иска да каже нещо преди да се молим? Аз благодаря на Господа за това ходене. Защото Библията казва, че ако двама не са съгласни, не могат да ходят заедно. А това ходене и този труд и това изкачване ни показва на нас нещо, което ние само чувстваме вътре в нас. Но това символизира нашето ходене в Бога в единство. И ние видяхме, докато се изкачвахме нагоре, как някой изоставаше, но ние не го оставяхме. Аз се изчаквахме, за може да стигнем и той, който малко по-трудно върви. Амин. И това показва единството, че не само го чувстваме, ами ние без да си искаме го приложихме. Че сме в съгласие, в единодушие, в единомислие. И аз разбирам, че това е угодното на Господа. Това, което е доброто. Да бъдем съгласни и затова сме повече от двама и не само двама, ако не са. Ние сме повече от двама и сме съгласни да вървим заедно. Да ходим и да изкачаме това място, място на благословение, където да издигаме Божието име. Радвам се за това, което Бог прави между нас. Радвам се за Божието присъствие. Радвам се за това, което Бог има да прави с нас. Защото що можем да вървим заедно, Господ ще извърши очакването ни, нашето очакване, което е Бог. Халелуя! Люко. Благодари ви, Девлески. И сам заедно кабаро гиви. Те ваза самари Девле. Радума винаги гията вас заедно. Заедно да се слава и Девлески. Заедно ви часаме на високо. Те вас лескар е шукар послани. О посланика вела Марока як гиве един си. Алелуя! Братолюби Алелуя! в Господа. Амин. Отделте благословилото ми. Саврека кидаме кабаро гиве, шукар гиве. Те вас да слескала. Амин. Отделте пазила маре кераке ме кламен, амаре чавен, амаре волучен. Саврен те пазил отдел, да те бешаса на нески почивка, на нески радост. Амин. Отделте благословилото ми. Амин. Румене. Много близо до облаците. Ние също се радваме, че може да бъдем част от това нещо и сме благодарни на Бога за всеки един от вас. Колкото повече времето минава, толкова повече разбираме колко голяма нужда имаме един от друг. И ако Господ казва, че просто имаме нужда един от друг и че желязо точи желязо, Амин. Колкото повече ние се събираме заедно, колкото повече ние ходиме и сме част от видението на всеки един от служителите по-отделно, толкова повече вярвам, че Божия дух ще разкрива на всеки един от нас тая зависимост. Амин. Моля Бога, нали, за всеки един служител просто да ни държи над трудностите, над обстоятелствата и очите на сърцата ни да бъдат отворени, за да може да изпълним намерението на Господа на земята. Амин. Бог да ви благослови, обичаме ви и вярваме, че докато да се срещнем с Господа, не само, че ще бъдем заедно, но и заедно ще извършим Неговото намерение на земята. Амин. Бог да ви благослови. Марине, автоката на глед. Хайде. И аз много се радвам, че сме заедно тук на това място, за да може всички заедно да хвалим и да издигаме Господа. Различни хора сме, нали, от различни градове сме, но сме събрани тук заради Исус Христос. И всеки от нас оставя всичко назад, за да може да дойдем тук и да се срещаме с всеки един от вас, който е тук, за да може да изграждаме Божието царство. И със сигурност имаме много неща, които ни пречат, но имаме неща, които ни свързват. И ние се опитваме да вървиме заедно за Господа напред. Амин. Така че Бог да благослови всеки един. Много се радвам, че съм тук. Тук намирам най-добрите си приятели помежду вас. Амин, Господи. Пламене. Аз благодаря на Господа, че имаме възможност днес да общуваме, да имаме такова близко общение, взаимно, брати и сестри, с децата ни. И вярвам, че това Господ го желае повече от нас, това, което го правим. Амин. Така че славата е цяло на Господа и вярвам, че Господ ще ни благослови. Винаги, когато, нали, имаме такива желания, такива събирания, да се събираме заедно и да общуваме и да издигаме славата на Господа. Господ ще ни благослови. Аз съм в очакване тези дни, че Господ ще ни даде онова, което имаме нужда. Както и тази близост, която имаме, така и с Господа да сме близо и по-близо. Амин, Господи. Бог да ви благослови. Айде, дай ни макар делата.
Бог да ви благослови, аз се радвам, че съм помежду вас. Много благодаря на Бога, че сме заедно. Радвам се за всеки един по-отделно. Какво да ви кажа, братя, нека бъдем благословени в името на Господа, защото всичко се за добро на тези, които обичат Господа. Аз знам и вярвам в Бога, защото нас Бог ни е събрал, ние не сме се познавали, не сме се знали като хора, като личности, но Бог ни е събрал под един знаменател, това е кръвта на Исус Христос. Много ще се радвам. Един ден, както сме сега заедно всички на това място, един ден всички да сме с Господа, Господа да бъде помежду нас и да отдаваме слава единствено и само за Него. Бог да ви благослови. Лазаре! Айде, брат. Говори, еврей. Ами, да, всички казахте неща, които са в сърцата ви. И аз се радвам да чуя наистина това, което изказахте. И това ме ощастливява, искам да ви кажа. И аз виждам, нали, това прекрасно нещо да позволяваме, ние позволяваме да бъдем заедно и когато позволяваме на това време да прекарваме заедно, със сигурност се получава точно онова, да се обичаме един друг. Защото ние може да сме се познавали, да сме се поздравявали и да сме се обичали с Христовата любов. Но когато сме така, от дълго период, колко 3 години вече близо, и виждам как при това нашето общение, как тая връзка се задълбочава и тя става точно това, което Христос иска. И искам да ви кажа, че за мен, вярвам, че всички ние тук сме готови за всеки един от нас да застанем в пролома и да сложим себе си отдолу заради другия, за да можем да го поставим на място, в което Господ иска го е поставил да върви. И това е главната мисъл и това е идеята на Христос. Ние да осъзнаем това. И това става така, когато сме заедно. Ако само си говориме, нали, това не може да се случи. Когато общуваме заедно, това се ражда в Божието присъствие. Искам да знаете и вие, със сигурност за всеки, нещата стават толкова дълбоки, че, нали, пак се повтарям, че ние сме готови да влеземе в пролома за всеки един от вас, за да може да ви изхвърлиме по-нависоко в Божието присъствие и да отидете в дълбочината на Бога. И това, което става днес, това, което става за през това време, ние ще оставяме това за поколенията след нас, за да казват децата ни, внуците ни, нашите бащи, така живяха и те дадоха пример с съобщението си, с живота си и ние ще следваме примера им. И ние имаме отговорността да им оставим точно този пример. Как да живеем, как да се обхождаме, как да служиме заедно, за да издигаме царя. И когато издигаме царя, от царя да тече върху поколенията след нас, това, което е вложено в неговата воля и в неговото сърце. Амин. А от нас се иска това. Да се събираме, да общуваме, да се молим един за друг и да растем в Господа заедно. Алелуя. Добре, Ели? Кажи, уповава душата ми на Господа, искам така да ти. Уповава душата ми на Господа. Алелуя. Кажи, на Господа се надявам. На Господа се надявам. Моето очакване от Господа. Айде. Моето очакване от Господа. Алелуя. Хайде, кажи ти нещо. Какво да казвам? Кажи, че обичаш Господа, той е любов. Обичам Господа. Алелуя. Повдигам очите си към Господа. Издигам очите си към Господа. Айде, нали сега. Жадува душата ми за Господа. Жадува душата ми за Господа. Амин. Ваня, прилепвам ухото си към Господа. Прилепвам ухото си към Господа. Отварям сърцето си за Господа. Отварям сърцето си за Господа. Амин.